Ново село Видинско, северозапад, Дунавски регион, Лозаро-винарски край и изба с познатата новоселска гъмза. Странен говор, богат фолклор, традиции, носия. Прохладни, тихи и уединени за плаж и риболов местности. Първото българско пристанище по поречието на Дунав при километър 833. Метеорологична станция, отчитаща нивото на Дунав. Часовникова кула, герб с надпис «Мисмо си ми», хим за ново село и живи човешки съкровища. Народно читалище Земеделец 1874 година, село Ново село Видинско, пази традициите и културното наследство на дедите си. Десетилетия наред културната институция продължава най-важната си мисия – да съхрани и развие традиционните ценности на новоселяни. Дълбоката връзка с миналото, с традициите, с образователния процес и културата е в основата на читалищната дейност. Културното средище в село Ново село бе инициатор и домакин на представянето на най-новата книга на етнографа доктор Сашка Бизеранова, която посвещава над 3 десетилетия от живота си на проучвания на традиционната култура в родния си край. За мен е огромна чест днес да застана пред вас и да открия тази прекрасна инициатива, представянето на книгата на нашата землячка, новоселянка, доктор Сашка Бизеранова, принос към етнографията на Ново село Видинско. Читалище Ново село се е възползвало много пъти, многократно през годините от нейния труд, от нейните усилия, които е положила през годините да събира и съхранява това, което е най-ценно за един край и което после остава на съхранение в читалището, и ние сме хората, които продължаваме делата на тези, които пишат и творят. Така че днес ние се присъединяваме към нейния труд, отчитаме колко е трудоемко, колко е тежка тази задача да събираш и да запазиш всичко това, събирано от родовата памет, от родовите разказвачи на истории, и всичко това да го събереш в едно книжно тяло и след това да го представиш на своята си аудитория. Виждам колко сме тук шарени, пъстри, различни. Всеки вярва в нещо. Има свои идеали, свои цели, свои борби. Но трябва да ни обедини идеята да се запази духа на Ново село. Защото където и да сме, някъде по света, да носим една частица от Ново село. И много съм така горда с една моя ученичка Милена Младенова, която е женена в Йордания, но тя си купува по няколко книги и когато отиде български представител или президента дори е ходил, хора от посолството, тя подарява една моя книга и казва: това е написала моя учителка. Първата си книга доктор Бизеранова посвещава на историята на родното си село, в която са включени предания, легенди, исторически и археологически данни. Във втората монография място намират изследвания на бита и обичаите на новоселяни. Читалище Земеделец 1874 от село Ново село е една от малкото институции, тази, която изключително работи в сферата на културата, в сферата на младежта и на развитието на местните традиции, обичаи и фолклор. Също така запазва и съхранява бита, местния говор и всичко, което е свързано с културата, етнографията, местните обичаи, говор, облекло, танци на Ново село. За младите читалищни радетели опазването на нематериалното културно наследство е не само грижа, а задължение, породено от любов към народното творчество.
В своя труд доктор Сашка Бизеранова описва подробно традиционните облекла в Ново село, календарните празници и обичаи, както и семейните такива. Място намират материалната култура, новоселската гъмза, топоними от Ново село, названия на цветя и растения, както и някои от местните клетви. Научният труд е съставен от материали, които са писани в различни периоди от време, от 90-те години на 20 век до днес, но регистрират явления, практики и ритуали още от 19 век. Читалище Земеделец не е застинало във времето. То не живее и не разчита само на стари успехи и лаври. То е онази институция, която поддържа огънчето, която съхранява традициите живи. За почти всички календарни празници и днес читалището има огромен принос, за да се знае какво се е случвало и се правят възстановки на различни обичаи. Особеното, което е уникално, характерно само за Ново село, това са поминалните хора, които се играят на Великден в неделя вечерта и организирането на литийно шествие, което е свързано с обикаляне на оброчните кръстове, които маркират новоселското землище, и отново се играят поминални хора за починалите. Именно за да се спази тази традиция, да се съхранява, и читалището има своя дан. Освен това, се поддържа духова музика, за да може всяко едно тържество да бъде отбелязано и да звучат новоселските ритми. Съботно-неделни хора се организират, пак благодарение на читалище Земеделец. Така че читалището не е застинало в времето, то търси непрекъснато път за нови изяви, чрез различни проекти и чрез съхраняване на традициите. Казвам се Добромира Димчева и съм внучка на един от председателите от дългогодишните на читалището в Ново село, а именно Никола Маринов. От него научих, що е това любов към културата на едно малко селце с едно изключително интересно място и обич към традицията, абсолютно неподправения говор и живота в Ново село. Затова оставаме тук, затова ще се борим да съхраним нашата традиция. Казвам се Наташа Петкова и от 2000-та година съм общо практикуващ лекар в община Ново село. Нашето читалище има и културни връзки и отношения с читалищата в тези съседни на нас градове, особено в Неготин. Аз ще започна с Бабин ден, защото откакто съм в Ново село, до ден днешен съм бабата. Бабуването при раждането на малките деца. Това е една традиция, която не е прекъсвана до момента. Една традиция, която събира жените от цялата община. Едно нещо, което напомня на населението за раждането на живота. Традиционните новоселски хора. Това е традиция, спомням се още като дете, когато съм раснала тук. Всяка неделя духова музика имахме, Ангела Джин с Тобо. Това ни беше така много приятно, отиваш, играеш, площада пълен с хора, с деца. Затова се казва, че затвори ли се училището или читалището, това населено място се затваря. Казвам се Любка Ангелова, секретар на читалище Земеделец, 1874, село Ново село, област Видин. Работя в това читалище повече от 36 години. В живота си, в който прекарах в това читалище, преминаха много хора, много деца, които вече са големи хора, учени някои от тях. Може много да се говори за Ново село, може много да говорим и за читалището. Това, което то пази и съхранява като мисия и своя роля, която е приела в годините. Приела съм на драго сърце тази мисия, когато станах секретар на това читалище и надявам се
продължих да работя достойно за запазването на всичко, което ми е оставено като архив. Читалище Земеделец като културно светилище е пазител на българската духовност, образователен информационен център и школа за родолюбие. Читалището е признато за паметник на културата със статут архитектурно-строителен и исторически паметник на културата с категория местно значение от 2004 година. Със сигурност всеки, който е свързал по някакъв начин живота си с българското читалище, може с часове да разказва за смисъла, да си самодеец, да извършваш народополезна дейност, да привличаш млади хора, да заразяваш желанието си да правиш изкуство. А когато това читалище е в навечерието на своите 150 години, които го нареждат сред най-старите възрожденски такива, мотивите и доводите да си бил, да си и да искаш да бъдеш част от него са много. 150 години читалище. То е минало, настояще и бъдеще. Да пази миналото, за да има бъдеще Ново село. Юбилей, който Ново село ще отбележи по достоинство през 2024 година. Културата на една нация е естествено следствие на степента на нейното развитие. Българите, като древен народ, сме създали разнообразни примери за културни образци и Ново село е такъв уникален пример. Искаме да покажем на хората и Ново село какво е дало на света, но и Ново село какво е получило от този свят. И всеки да намери нещо от себе си.